Мили приятели, получих пластири за мазоли и всеки може да си купи. Вече имах хора, които дойдоха и си ги купиха. Очакваха ги с нетърпение и затова аз днес ги получих и сега се включвам, за да ви разкажа за тях, защото са много полезни и много им помагат. Аз съм едноличен търговец Ета Димитринка Благоева и с удоволствие представям продуктите, които продавам. Може да ме откриете на пазара в град Лом, точно срещу спирката на автобусите, до 12-етажния блок, точно на пазара. Голям магазин, пише Молът на Диди, едноличен търговец Ета Димитринка Благоева, тире Диди, телефон 0889-89-3098, също се казва Столетник. Така че бъдете здрави, аз за здраве дом, бит, ежедневие продавам продукти и над 500 вида билки, както и над 10 000 вида продукти. За здраве дом, бит, ежедневие всичко. Абсолютно всичко за дома и за здравето. А сега обръщам камерата към тях, защото само тези останаха, бяха повече. И ми останаха само 2, 4, 6, 8, 10. Ами те бяха 50. Ама толкова бързо се продадоха и изпращах на населени места. И много бързо, даже и тук на място, идваха днес скоро, като разбраха, че имам, за да си купят, защото аз съм помогнала на много хора с мазоли и загрубяла кожа с тези прекрасни пластири за мазоли и загрубяла кожа. Вухан на Тианде, аз съм техен представител, компанията дистрибутор е Тианде, аз съм техен представител. Пластири при мазоли и загрубяла кожа за добре поддържани крака. Не е лесно да се поддържат краката без мазоли и загрубяла кожа. Заради това Тианде създаде пластир, който е лесен и удобен за използване, но и много ефикасен. Просто залепете върху проблемната зона и след 4 часа грубата кожа ще е станала мека. Всъщност мазолите са няколко слоя кератинизирана кожа, която могат трябва да бъдат премахнати, ако мазолът е пренебрегван, просто запарване и пемза няма да им помогнат. Е по-ефикасна намеса с по-ефикасни средства. Необходими са по-ефикасни средства. И пластирите са вашият помощник. Точно тези пластири са вашият помощник при мазоли. Растителните масла, с които се са пропили, са пропити тези пластири и специално работят според принципа на сухия компрес. На ден могат да се използват максимум 2 пластира. Курсът на приложение е 2 седмици. До 2 седмици. Не използвайте за деца и бремени жени, както и при алергична и дразнеща се кожа. Приложение. Нанесете пластирите върху суха и чиста кожа. Той трябва да бъде залепен върху проблемната зона, като същевременно се опитате да не докосвате здравата кожа. След 4 часа трябва да се отстрани. Направете почивка за 2-3 часа и повторете процедурата. Съставките, които се съдържат в пластирите, това са салицилова киселина, която омекотява кожата, помага и за премахване на мъртвите клетки и има антисептични свойства. Другото, което се съдържа в тях е борнеол, който е традиционно се използва в китайската медицина като
обща съставка на лекарствените средства. Има богат аромат и дълготран дезодориращ ефект. Помага за борбата с изпотяването и има силни антибактериални средства, свойства. Помага да не се изпотяват краката, когато ползвате пластирите, да знаете, че са прекрасни и са много ефикасни. Сафорово масло добавя се от шафран и неговите подвидове, които растат главно в средиземноморските страни и Югоизточна Азия. Има успокояващи и антиоксидантни свойства, перфектно омекотява кожата и помага за заздравяването на малки ожулвания. Следваща съставка е корен от стемона. Има силни бактериални и противогъбични свойства поради състава си. Включва алкалоиди, стенонини и стенодин. Така че съставките, които включва, са в помощ на вашите крака с мазоли и загрубяла кожа. Както и има и органични киселини, малинова органична киселина. Явянска бруцея също се съдържа, това е вечно зелен храст, който успешно се използва в китайската медицина. Благодарение на богатия си състав, тази билка е ефикасна срещу бактерии. Затова, мили приятели, не пропускайте тази възможност. Тези пластири за крака, лепенки им казват за крака моите клиенти, дай лепенка за мазоли и аз давам. Вътре са 4 броя и може да си ги използвате, за да премахнете неприятността с вашите неприятни преживявания с мазолите. Затова обадете се 0889-89-30-98. Веднага ще ги имате на момента, защото имам и постоянно поръчвам. Бъдете здрави и благодаря на всички, които се абонирахте за мой YouTube канал. Ето, има много от тях. Благодаря на всички, които предстои да се абонират за мой YouTube канал и които гледате с интерес моите публикации. И аз непрекъснато качвам за вас нови и нови продукти всеки ден. Чао, до скоро, мили приятели! Очаквам ви и в онлайн магазина dimitrinkalom777.com, където може да направите също своят избор, както и тук в YouTube канала. За други населени места изпращам със секонд и български пощи. Не пропускайте да си помогнете, ако имате мазоли, само при мен. Нямам конкуренция. Чао, до скоро, мили приятели, бъдете здрави и усмихнати, обичайте и бъдете обичани.